Това трябва да записва. Аз съм тази, която вчера искаше да и пееш и свириш на разни инструменти. Дълбоко съм разочарована, че Вероника си е тръгнала и няма да ми запишеш видео отговор. Обаче щях да падна от стола от смях, когато ви гледах отговорите. Пак ще кажа, че харесвам косата ти. После пис пак ще кажа, че харесвам косата ти. Първо, дори Вероника да не си беше тръгнала, пак слабо вероятно да запишем песен. Поради причината, че малко не знам, в смисъл. Пеехме Хакуна Матата. Да, по-надолу, много по-надолу. Скоро мислим да правим кавър с нея. Обмислям го доста време, така че може би кавърът поне да е достатъчен. Записах ти видео отговор, между другото. Сигурно причам на идиоти, не се виждам толкова много, обаче светлината не е хубава. Изобщо. И много се радвам, че ми харесваш косата и наистина се радвам, че също така и клиповете са ти харесали, видео отговорите. Постарахме се с Вероника и наистина се радваме, че много хора ни харесаха. В смисъл, харесаха ни хора. Ние очаквахме никой да ни задава въпроси и такива, пък ние доста така добра, завидна бройка, нали, не завидна, добра бройка клипчета направихме, не мога да кажа точно колко. Но се радвам много и няма какво друго да ти кажа. Чао, чао и целувки!